Така, дами и господа, аз съм Дивакан от Трено и днес ще играем CS 1.6 в един сервер, ще има IP за сервера в описанието. Не, няма да имаш, точно забравиш. Няма, ще има. А, ще има. Първия клип не се получи за това, че мой да кача забавни такива моменти, където виках като провален. Не си ли? А! Охо, абе Пето. Шпион да взема бомба. Куин, куин, куин. Ми защо не е по-хубаво от това, какво мое да има? Ууу, убил го, убил го. Да ти бръснат газа, майна. Взех си АВП. Мое да не игра добре с него, ама нали е безплатно. И така. Чакай сега шпион да ги навържа от там. Яла, ти къде чак, си? Чакай. А, що не мога да мърда ме? Ой, за малко! Лагна! Лак! Къде си, бе? Опа! Опа! О, не! Теби, кът теби. Мъса проя мангал, всеки да го убива. Кът теби. А, той има, виж, бе. Значи, той има IP гори. Е, сега ще го видите, вижте. Ето го IP ти гори. Спрете на пауза и си го запишете. 31.13.221.72.27.017. Давай, не сме сляпи, бе. Обаче, на бето, нали? Поли някъде подскача, нали? А кой има почна да... Пръсна кратуната е. То му убил деви. Добре. Добре. Бомбата знаеш ли къде е? Той един не заложи. Видя ли как го убих? Да. Професионално. Да. С тез. Аз имам скин на вулкан. Аз имам скин на лайно. Ем, браво. Аз се отказвам от CS да играме. Ай, чо. Да, бъни хоп, яко. Ела тука, бе, ела тука до мен, бе. Ела, на къде отиваш да ходим заедно? А, виждам тук. С то, с бомбата. С бомбата, чули? То, с бомбокът. Ари, бре, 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 изрод. Кво си тиш тука, бе? Глед къде фърли смок. То някакъв пиян. Е, не е пиян, ама е пиян. Да, логика, не е пиян, ама е пиян. Еми да, мотичка логика. Ти ли сто къде сте лява? Къде е с бомбата? Умря ли, бе? Е, то пък не си ти. Отива е ония с бомбата, чули? Добре. Оу! Аз съм Соня, къде тъгам и към ялда. Аз съм, тук и съм на 8 кръв. Дай някакъв ме убив с гръб. Къде, къде? Защо то винаги мен убива, е? I have you day. Мама ти мръсна. Човека, бомбата не знам къде е, честно да ти кажа. Аз ето го, ето го, аз го видях. Бомбата е тук. Гледаш ли му? Да, гледам така, сидиш на едно място и това ще ги изрязвам. Еми, чакам оня да тръгни. Да. Добре, как ги усещаш ти, бе? Върна ми, къде са отплатили храната? Ето, ма. Абе, Гоч, просто ми добре, бе. Бето, бето, чули? Да, ела тука, ела тука до мен. Аз съм с бомбата съм към Бето. Къде? Изобщо не знам къде е Бето. Не към я, да ми онова. Да, човек, ще хода след тебе. Да, то е такъв лакичи. Давай, няма никой, няма. Не се знае. Няма, ето, аз тук. Давай, залагай. А, така стой на позорец. Аз чакам тунела.
Двата твърдим. Добре, за сега никой не идва. Ага, някакъв идва и ще ме убие явно. Идва, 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 идва човек, идва. Идва, идва, ето го. Няма да обезвези. Ай, моля ти се, бах ти хакера. Имам пари, искаш ли нещо? Не искам нищо, аз имам пари. Ах ти майната, идвай, идвай. На къде? Ето за тебе, бето, бето, идвай. Бе, ай някой да идва. Бе, всички към бе. Аз се отказвам! Ето, ето! I have you dead. Мама му дай ба сега, дай да го намерим да го изчукаме. Аз нямам пари! Аде, чакай ще дам. Взимам си двата пищака и тръгвам. Е, това е. Сапрайз. Да ти дам ли пари бе? Е, няма, такова. Идвай, идвай, идвай. Къде си, къде си? Бето. Абе, трябва да ходим с другите хора бе, къде искаш сам да ходиш ти? Абе, отивам на война бе, да ги изчукам. И дами и господа, това съм аз, Дивака 1-3-1 и днес ще снимаме на CS1-6 и да започваме. Нямам никакви пари! Фак! Айди бе! Ай по-бързо! Добре. Опа! Там съм. Видях ги. Ще убият тапак. Ей, майга! Аз ще играя еко. Ява тука бе, ява тука. Иде си е мангал. Не. Поскачвам. А, за тебе, виж, ето. Ари. Ари. Добре, е, пак не си. И защо нямам пари за патрони? Инде, дзяпо, играя еко. Кът мен, аз играя еко. Айде, идва, идва, идва. Знаеш какво е това? А! Не, валите. Но и за малко мазим. Ето го! Чака! Къде е? А той е тук е! Не! Свършиха ми патроните! Пак! А, къде си ти? А, ето то! Е, не мой да се сменя! Исках да те гледам на търт пърси. Аз нямам патрони! Е, майна! Майна! Тук ли е бомбата? А, не знам. Не, не е тук. Аз мога да изразвам и това как теб гледам. Освен ако ни, ако ни се случи нещо, е така както обикаля сега, това ще го изрежа, нали? Добре бе, дава. Обаче нещо интересно ако се случи тогава. Оле, човек, аз нямам, аз съм беден. Аз съм бедния. Аз ще дам колашката бе. Не бе, аз ще си купа сега. Йес! Йес и патрони! Давай, на къде? Ето, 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 ето. Обай давай към бето. И бомбата е в тебе. О, честно ли, пази ма. Пазете ма, аз съм бомба мен. Чакай малко, не дей бързай. Ето ги, ето ги, хвърлят, хвърлят. Ще носа ли е в къщи? Никакъв носиш носа. Как е тус? Какво е? Той си един крушун. При мен не е, бе. А! Човек, къде си? Чакай малко е, пум си да от... Мен ме прехвърли от другия отбор! Фак! Чакай да... Ми аз не мога да мина от твоя, бе. Фак! Хелп, бе! Ауе... Ай, сега ги почвам и само двамата. Добре, чакай само да се намерим. Аз нямам пари, е, подскачвам. Аз нямам пари. Бах ти... Да, видяхте, я, ето, ето, ето. Давай към ялда, към ялда. Аз съм с пищак, чакай, яла да си купа нещо. Аз съм с пищак, ай бързо. У, зек си дигал, давай. Давай. Ага, обичай си го зади да поне. Няма, няма пари, няма време. Ай дам към ялда. У, какато, какато, не, а! Е, фош, няма. Е, тя ли кого направи? А? Не, кот стана е. Къде си? Къде си? Е, подскачвам към ялда. Ето видях. А, а. Айде. Сега леко да ходим. О, майко, един го отнеси. А! Е флашкат. А! Къде съм?
Какатус! О, на воздух един. Умря ли, бе? Не, жив съм. Аз вече съм умрял. Не! Добре, нямам пари. Това е. Тръгваме по бедняшкия начин, ай. Малей! Малей, къде си, човек? Ялт. Ела тук, къде е, ела да те видя. Е, връщам назад. Ага, ето. Има хода, не дей много така. Пази се! Късно викаш, а? Не! Е, това пак не направи са, бе, пето. Нямай, ще ти спукам газата, що ни става? Е така, дами и господа, аз съм Дивака 1-3-1 и искам да ви съобща за снощния клип. Това беше забавни моменти от CSK-та и просто за играта изцяло. Но аз не съм у нас, т.е. не съм си там, където винаги снимам и съм на друго място. И в серверът е малко пълно с хакери. Да, искам да ви съобща, че това беше един клип от събрани забавни моменти. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да кажете на приятели и до следващия път. До скоро!